този момент вие се разделяте на два отбора. Отбора на гангстерите, Кирил, Тодор и Гибона, и отбора на играчите, Деян, Донков, Любо и Марина. Всеки от двата отбора има право на разположение по един кастофон, листове хартия и 1 час, за да напише рап хит за престола си в картицата. Изпълненията ще бъдат официално представени пред многоуважаваното музикално жури. Аз и Кебаната, които ще изберат печелившата група. Успех, Нинджи! Двете хитови рап банди набързо обособиха двата края на базата за свои студия и започнаха да работят по бъдещия си мултиплатинен сингъл. Всеки ще има изречение, слушай как е. Примерно, картицата убива, ти кажеш, картицата убива, ти кажеш, картицата пребива. Примерно, картицата убива. Картицата пребива. Картицата си, виж, защото такъв е ритъма. Дай така си. Според мен трябва, аз мисля всеки да се направи един куплет и на припевите да сме за. Ние сме гангстри. Ние сме гангстри. Трябва да има някаква Аз съм така, слушай. Слушай ме се. Пълно е с проверя, пълно е с битки, но нищо не ни плаши, що сме здрави тики. Мисия след мисия, взимаме ги всички, така сме си навънка с всички здрави п***и. Добре, може и така. Как бе, нали сме гангстери? Димек, че така се взими всички здрави пички, ще ги отрепим, не, знаеш, кой ще ги прави? Бе са. Той е картицата, той е картицата, той. Кой е картицата, той е картицата. Да, кой е картицата, той е картицата. Кой е картицата, той е картицата, той. Картицата сме ние, разберете го и вие, с пари ще се здобием и ще я открием. Всичко ще и вземем, с позор ще я облеем, за да оцелеем и накрая да забогатеем. Само за час гангстерите и играчите успяха не само да създадат хитови парчета, достойни да влязат в новата таван на бивши им съотборник 100 кила, но да отработят и специална хореография, която да вземе акъла на многоуважаваното жури. И така, в уречения час, хип-хоп битката на картицата бе готова да започне и, съдейки по видяното до момента, се очертаваше да бъде доста кървава. Специално от гетото на Пловдив имаме МС Тодор и Киро Близнака. Йо! What's up? Това ли е Макса? Искаш ти да влезеш, искаш ти да преодолееш, искаш ти да успееш, не искаш, трябва да оцелееш. Как ти това? Картицо, кажи къде си ти? Картицо, ще те хванем размери, ще ти вземем всичките пари, ще ти вземем и душата ти дори. Следващия куплет е специално за публиката, за всички зрители за продукцията. Като Кирчо и Гибона, Тошко и компания, за всеки до това се е превърнал в мания. Чувате ли, това за вас съзнание? Искате, не искате, те в Германия! Йо! За 100 кила специално! Thank you. Вие тримата смятам, че бяхте доста добре подготвени. Личеше си една така хомогенно представяне. Имайки предвид малкото време за подготовка, аз смятам, че вие се бяхте представили доста на ниво. Единствената ми забележка, че на моменти се разминавахте в текста. Ако трябва да бъдем честни, бяха малко ви изпусна за секунда само. Разминаваха се, но това са нормални неща, като за пръв път. Това беше... Все пак сработваме екипа в момента. Сега сме под напрежение, все пак сме пред жури. Естествено, аз мисля, че е много оригинален текст. От 1 до 5 оценката ми е 5. 5. Да, петица. Ами, аз за да все пак не сме чули още Другите? втори отбор, ще дам 4. Смятам, че бяхте много добри. Хубаво беше първо оценките, първо отборите да чуеш, тогава да дадат оценки. Ами не, то в крайна сметка всеки индивидуално, но нали, ако прецена, знаете, ако прецена, че втори отбор е по-слаб, и да ги мога да им дам по-ниско оценка. Така че да балансираме. Ние ще се разсъждаваме в момента на тяхното изпълнение, колегиално ще правим и така нататък. Заповядайте на скамейката да можем да
Искаме да представим вторият отбор. Как се казва? Играчите. Как? Да. Парчето ни се казва Кой е картицата. Кой е картицата? MC Любака Бейби, MC Мими и MC Диди. Окей. И... Кой е картицата? Кой? Той е картицата. Той. Кой е картицата? Кой? Той е картицата. Той. Кой е картицата? Кой? Той е картицата. Той. Дали отдалеко, говорили на меко, мъж или жена, с брат или сестра. Хайде бе, България, кажете коя е тя. Аз съм втория играч и очаквам да спечеля този тежък матч. Смисля, аз съм една да хвана картицата. Картицата. От отбора на известните ли беше? Или в твотата на гражданите си стоеше? Колко копия получи? Или нещо друго му се случи? Седнал или практикае, обича ли силно хала, или пъгъла тихо си трае. Ще хвана този долен мизерник и ще го дам на хрътките в Перник. На хрътките в Перник. Снимал ли си се в календар? Да, ти тъпоумно гледаща бар. Аз ще бъда твоя цар и ще ти дам да смучеш моя природен дар. Кой е картицата? Кой? Той е картицата. Той. Кой е картицата? Кой? Той е картицата. Той. Кой е картицата? Кой? Той е картицата. Той. Ела за малко с нас, ще те водиме у нас, ще къртиме в захлас и всичкото това е пред всички вас. И всичкото това е пред всички вас. Аре бе, това некой нарезе ли то на нас? А на нас, а на вас. А на нас, а на вас. А на нас, Кой? а на вас. Той. А на нас, Кой? а на вас. Той. А на нас, Кой? а на вас. Той. А на нас, Кой? а на вас. А на нас, а на вас. А на нас, вас. Горе-долу. Добре. Трябва повече да се насече. Аз мисля, че текстът е много интересен, оригинално измислен във всяко едно отношение. При вас интересното е, че така имате доста хип-хоп дизайн, независимо, че сте така различно облечени. Имате си дама, разбира се, което според мен е плюс. Извиняйте много, но журито само очевидните неща ли ще забелязват? Напротив, ни казахме и доста недостатъци. Любака Бейби. Това беше? MC Любака MC Бейби. Любака Бейби. Аз смятам, че вие не трябва да танцувате по никакъв повод. Ами аз съм раздвоена. На тях може би ще им дам 3,5. 3,5. Да, единствено заради разминаването, което имаха с ритъма, което на мен лично ми прави така малко по-силно впечатление. Аз ще им дам 4,5. 4,5. Ами в такъв случай, освен факта, че мисля, че имаме явен победител, трябва да ви връчим Другите колко имаха? 4,5 в случая. вашата почетна награда, хип-хоп награди, картица Нека да вземе нашия водач. 2013. Президентите. Президенте. Но имаме и една специална награда Разликата е много малка. за най-добър рапър. И тя отива при Деян Донков, Диди, MC Диди, Диди, йо, беби. MC Диди, Come on, come on, come on. Yeah, baby. Наградата на MCD. Бутилка уиски. получава поне 100 грама от тази бутилка. Кажете вие, дайте да изпием. Кажете дружно. Дайте да изпием. Сам ще си я изпия. Уиски с ананас. Ананас. MCD най-добър рап. Аз мисля, че двете групи станаха доволни. Аз мисля, че тези парчета трябва да ги запишем. Трябва да ги запишем задължително.